Уважаеми дами и господа, относно темите в Народното събрание, но се вземе, ще казвам, просто си оставам двете си приятелки, двете ръкавички, не са самички, защо го казвам? То вече наистина ми е смешно. Вие имате ли по принцип някакво възпитание за таксата, за вашето наследство, после за таксите, за поддръжката на район Триадица? Ние знаем кой е район Триадица и къде обхваща булевард Витоша. Ние знаем, че там и аз като мина било малко неудобно. Защо? Защото са свързани с столична община. А пък по пътя на логика Национален дворец по мнение с мълчание възпитание едно и също за шума НДК, район Лозенец, кместо в Лозенец, така. Но ми е чудно, защо в Люден постоянно се атакват за наследството спрямо София област. Въпросът ми е, а останалата част младост и дружба за София област, как е по принцип за София област и столицата? Това ми е въпроса по принцип. Ако правите реклами сега, със сигурност не продавам нищо, да знаете. Таксата си ли? Би то малко неудобно от брокерите да взема таксата, да правя обща, да плащам тези 17 лева преди 3-4 дни, защото съм един, но то аз съм един вътре в видеото. Вие, че не сте част от това видео, аз какво да направя, че не сте искали да видите някакъв човек, пък същевременно не сте си направили в район Триадица ремонтите в различни блокове. Но ще кажа нещо съвсем сериозно, когато един човек повтаря едно и също. Това не означава, че на едно и също място трябва да е един същ проблем. Което означава, че когато увеличиш таксата, очакваш светкавичен резултат. Ако някой го е яд, аз съм обикновен човек, аз съм един, не съм в листите, където имам шанс за народен представител и за общински съветник. Да го знаете по политически партии, аз съм много-много надалеч. Само секунда. Относно, че обиждате, това е за първото и второто, че обиждате и по някакъв начин с извинение, въртите интриги с останалите големи общини, области, областни центрове, областни градове, по-малки и средни на размер, общини и области, в смисъл общини, малко и неудобно за хората, които с вискомерното, плевенско, културно, русенско, видинско, монтанско, врачанско, скачате и паднахте в Силистра, защото в Разград за хапчето не е майтап, да се правите майтап с Търговище относно град Варна за пристанището за наследството спрямо имуществата на хората, които са от град Варна, Добрич и Балчик. Доста неудобно за Силистра, Русе, Монтана, Видин, Лом, Враца и Свищов. Така, дали съм нов, не съм нов за Панчарево, къде са част, град Панчарево, част от София област. Защо? Защото е така. За Кюстендил също, за земеделието, за наследство, за таксата, за Перник, Луза тема, град Дупница и така нататък. И Гоце Делчев, както и Мелник. За Пушен това е нормално. Не е нормално обаче да давате акъл по областите граница, където е с Гърция и Турция, и за пристанището. Кое е пристанището? На сухо, спрямо какво? Доста неудобно. Да, на сухо. Тук сме на сухо, защото няма море. На сухо сте от мене, защото нямате възпитание да коментирате една тема. Щом се коментира една тема, злокоръсно използвате проблемите спрямо. Знаете, имате информация от преди 2006 година, имате информация от преди 2011 година за каузата пътна безопасност. Това не е каузата пътна безопасност. Това е каузата таксата относно, че не е много хубаво в пътна безопасност да го свързате само с имущество, пари, наследство и така нататък и така нататък. Относно дело, докато се противоречите и имате желание да сте нещо повече от мен, има друг начин на комуникация. В писмен вид и така. Това, че аз взимам решението кой да кани, от кого да взимам интервюта, това е моя избор. Относно, че било неудобно спрямо свърхемоционалното, нагло, мръсно, нахално, възпитателно, високообразователно с тема Министерство на образованието, това не е тема за Министерство на образованието, но е тема за поколението от 2016 година, каква е оценката на висшистите от университетите. Така, както и стажантите, както и преди. Аз съм с добра оценка спрямо преди 2008, след 2008 за обща култура относно възпитание. По този начин. Камено за средно образование също, преди 2001 и след 2001 година и така. Относно, че е нещо нормално, защо искате да правите реклами, да правите
политическите си кариери в Столична община, двете правителства, то едно и също сменят ги, а в народното, народното правителство какво общо има таксата, като статистиката е, че нещо явно било обществените поръчки, ремонтите много зле. Обаче не защото коронавирус, който е 19, зеления вирус и микронвирус. Друг е проблема. Проблема е, че навсякъде има различни степени на проблем, където хората вече не могат да търпят, защото пък имат наследници. Сега аз още не съм създал семейство, даже нямам намерение изобщо една-две години, три години да създавам семейство. Знаете ли що? Защото какъв е бил проблема на дъщерята относно нейното наследство спрямо таксата, за ремонта пък и за сина, и че той бил наследник спрямо двама сина, две дъщери, спрямо смесените по обяснението. Мен това не ме интересува, защото много ниско паднахте и някой, който било неудобно. И то било до военна гледна точка спрямо кое. Тук да не е Министерство на отбраната. Тук да е Министерство на вътрешните работи, Министерство на правосъдието, Министерство на земеделието. Тук да е Министерство на образованието, Народното събрание е тук. Тук е президентството ми. Столична община е тук. Район Трянец е тук. Район Лозенец е тук. Така. Защо си махам шапката? Кого съм лъгал? Че е било неудобно за тролото от преди 2012-2013 година? Би то явно и вие попаднахте в списъка тези, които управляват град София, столицата. Да. Доста неудобно, че всички вас събрах, тези, които не могат да млъкнат от социалната мрежа, коя и интернет за таксата. Така. Неудобно, че не може да лъжите. Защо? Защото явно имате злокорисни цели за какво? Вие плащате ли си, не си плащате? Доста неудобно. Така е. На Столична община, като е неудобно за едно и също, най-накрая направих една хубава статистика, нямам късмет, 14 години от 1999 година вътърпя, БСП, ЕДСБ, ДПС, СДС, ДСП, КЕР. И да съм точен, не съм нещо повече от останалите, европейците, национални какво? Петей фамилия от политическата партия, Национален фронт за спасение на България, ВМРО, Политическа партия Атака, Политическа партия Воля и последната партия, която най-накрая се изгради като петте фамилии, това какво е? Възраждане. Политическа партия Възраждане. Така. Относно СДС, ДСБ, ГЕРБ, какво да кажа за НДСВ, ДБГ и ВОЛТ? Колко неудобно, че съм един. За преди 2008 година, преди 2006 година. Относно кой е залудницата? Ви правите ли разлика, принципно? А БСП, движение, АБВ, движение 21? Това, че съм бил на 12-1 години, да правите, не мога да правите разлика за движение България на гражданите между вие различни политически партии, НДСВ и БСП, не знам за вашата грамотност. И аз не съм идеален, всеки допускал грешки, но чак такова нещо, спрямо АБВ и ВОЛТ, доста неудобно за ХИКС. Относно ДСБ, по-точно СДС, ГЕР и ДСБ, с извинение, ВОЛТ, неудобно как по, с НФСБ относно ВМР, относно какво? АБВ и СДС. Защо пак ДПС, реформаторския блок, вече не съществува? Защото не е икономическо и така. Тези от реформаторския блок се знае, блок се знаят къде са. Те са в СДС, ДСБ, ГЕРБ. Така. Другите са в НДСВ, ДБГ и ВОЛТ. От реформаторския блок са в БСП, предполагам, АБВ и движение 21. И са върнали тези, които имат желание, в ДПС. Така. За последните 5 години, 6 години, не по-лесно. Даже за 7 години, защото паднаха. Буквално. Както и къде. В НФСБ са върнаха. В ВМРО, Политическа партия Атака, Политическа партия Воля и какво? Политическа партия Възраждане. Благодаря за вниманието, просто това е за Столична община, не е за Народното събрание, не е за президентство. Това е, това е за районите, районите, четирите района, Уидоса, от коя година? От 1995-та, с офиса кой? Тук аз съм един. И какво да правим? Това, че не сте там, вътре в този канал, това не е някакъв ефтин пиар за показване, за разликата не искам да коментирам, това не е целта. Целта е просто
да се посмея аз лично безплатно, да спечеля 0 запитайка, само 0 и от другата страна само 0,0 запитайка 0,0. Да е по-лесно.